Здравейте и добре дошли в новия епизод на Страстоубийки. За тези, които ни гледат, т.е. ме гледат, виждат, че нещата изглеждат малко по-различно днес. Днес няма гости, няма ко-хостове, днес съм само аз, Мани. И ще си говорим по една тема, която ми е страшно интересна и от много време искам да повдигна в подкаста. Именно темата за антиджендър движението. Така съм провъзгласилото се антиджендър движение. Какво означава думата джендър като цяло? Какво означава джендър идеология или всъщност какво стои за това понятие? Така че днес ще имаме доста интересни теми. Надявам се да ви е интересно наистина. За този епизод много се вдъхнових от видеото на Богослав Михайлов от Стража, който направи съвсем наскоро видео по тази тема. Много се надявам това видео да послужи малко по-скоро като допълнително разяснение, защото Благо говори основно за това какво се случва в парламента, кои са основните така антиджендър борци в съвременната политика. И аз като един добър соросоид ще хвърля малко допълнителна светлина по темата, надявам се, професионално така. Нека започнем от началото, реално, за да си говорим какво означава антиджендър движение или антиджендър идеология, трябва да си обясним първо какво означава думата джендър. Защото аз си мисля, че страшно много хора все още наистина не разбират този термин. Аз няма да ви оставям в този лабиринт от незнайни понятия, не съм, нали, Корнелия Нинова или там Костя Копейкин. Така че ще се постарая наистина да обясня кое какво означава, така че да можем наистина да бъдем информирани за това. Джендър идентичността реално се отнася до едни социално и културно изградени роли, поведения, очаквания, идентичности, които обществата приписват на индивидите на основа на техния възприет пол. Това обхваща един широк спектър от роли, които надхвърлят едно традиционно разбиране за мъж и жена, такова бинарно разбиране за мъж и жена, нали, като две абсолютни противоположности. Джендърът на един човек не се определя само единствено от неговата биология. Ние сме много по-комплексни същества. Живеем в един много по-комплексен свят. Аз не мисля, че всеки един от нас е просто една ходеща вагина или един ходещ пенис. Нашите социални роли са много дълбоки и много зависят от културата, в която живеем, обществото, което ни обгражда, времето, в което живеем. Тези роли, те се менят през годините и се менят според културата, в която живеем. Знаем, че в някои култури напълно се приема мъжете да носят поли, или пък знаем, че до средата на 20 век е било абсолютно немислимо за жените да носят панталони. Това се е считало за някакъв упадък на обществото, заличаване на женствеността, края на джендър ролите, такива каквито ги познаваме. Знаем, може би, всъщност не знам дали знаете, че примерно кроп-топовете, тези изрязаните потници, са били мъжка дреха, изцяло мъжка дреха, която дори е била за такива мачо мъже, които ходят на фитнес и искат да си покажат плочките, докато сега, нали, изрязан потник е основно женска дреха и е почти немислимо да видиш по улицата някой мъж да му се вижда пъпа, нали. Така че да, тези роли се менят и са много по-сложни от това, което на пръв поглед може да бъде обяснено като жена на 100% жена с всички женски качества и мъж 100% мъж с всички мъжки качества. От една страна имаме социалната наука, която твърди, че хората нали, не са само родени с полови характеристики, нали, т.е. не са само хора, които са родени с пенис или вагина, имат някакво определено окосмяване, но и тези хора, те играят едни социални роли, които роли са принадлежащи или пък не са принадлежащи на тези характеристики, на тези полови характеристики. Това се нарича джендър. Общо заето. Всеки човек има джендър и всеки човек изживява и играе своя джендър. От друга страна имаме хора, които вярват, нали, на антиджендър движението. Антиджендър движението вярва, че хората, нали, са родени с полови характеристики, пенис, вагина, конкретно окосмяване и
Това е. Смисъл, защото, нали, Господ така е създал нещата. Няма нищо, което не ни е биологично заложено в това да сме мъже и жени. Всичко, което изразява нашия пол, нали, искам да използвам думата джендър, но те не вярват в думата джендър, но всичко, което е нашия пол, е абсолютно биологически обусловен. Истината е, че в България и в много други държави по света има едно постоянно искане да се преведе думата джендър. В България опити за преводи са правени многократно, нали, като най-разпознаваемото е джендър да се преведе като пол, което не е правилно. Виждала съм преводи от рода на социален пол, социород, нали, социален пол, род само и така нататък. Има страшно много. Но все още няма едно разпознаваемо официално понятие, което да служи за превод. Така че аз и много други хора продължаваме да използваме термина джендър на английски, именно защото в български език съществуват много други понятия, които са заимствани от други езици или, нали, по-специфично английския. Нали, ползваме понятието супермаркет, компютър, бизнес и така нататък. Това са все думи, които са навлезли в български език и си има собствени значения. И тази липса на превод в български език всъщност е много удобна за много хора, които искат да препишат всякакви качества на понятието джендър. То така става едно празно означаващо понятие, което служи за каквото пожелаем да служи. Може да служи за движенията, които са против еднополовите бракове, против правото на жените на аборт, против против сексуалното образование и някакви всяки други прогресивни инициативи. И освен това, понятието джендър в момента служи и като обида, като пренебрежително обидно понятие. Даже речника на БАН през 2001 година се мъчи да даде някакво значение, определение на понятието джендър на български, което наистина мога да ви кажа, че е абсолютно покъртително. Речника на БАН абсолютно изпуска всички официални дефиниции на понятието джендър и си прави негово си значение. И ще ви го кажа сега точно какво е. В речника на новите думи на БАН терминът джендър е описан последния начин и ще го прочета. Пол, който е извън биологично установените мъжки и женски и е свързан с различна нетрадиционна сексуална ориентация и различна социална идентичност. И, нали, това е уточнено като според някои схващания. Второто значение е обозначено като разговорно-иронично, т.е. човек, който се причислява към такъв пол. Нали, примерът, който е даден, е след като 8 марта е Международния ден на жената, кога е денят на джендъра. БАН си мислят, че джендър е вид пол. Тоест имаме мъж, жена и джендър. В речника на БАН даже откриваме и едно определение за джендър идеология. Това е... Джендър идеология е идеология, пропагандираща свободата на избор на пол и сексуална ориентация, различни от биологичните мъжки и женски пол, и е насочена към разрушаване на традиционните сексуални стереотипи, брака, семейството, ролята на бащата и майката, възприемането и други. И тук примера, който е даден, е обществото ни да получи гаранция, че веднъж завинаги е приключил опита под предлог, че се борим за насилието над жени, за да се прокара вредната джендър идеология, противоестествените геи бракове и покваряването на душите на децата. Вау. В отговор на тези всички странни обяснения на речника на БАН, медията Боливар България пише нещо много интересно. Те казват, нали, че колкото хора попитате какво означава джендър, толкова различни обяснения ще получите.
И този термин всъщност е един обединяващ термин, който служи за прокарване на страх, особено нали, от Корнелия Нинова. И като цяло заключението е, че речника на БАН и опитът на БАН да преведе понятието джендър не само обърква повече хора, но и всъщност служи като дезинформация по темата. След като се надявам поразбрахте какво означава термина джендър, вече може да си говорим за това какво е джендър идеология. Слагам го в кавички, защото това е един термин, който е измислен средата на 90-те години от Ватикана, като нали, реакция, отговор на нарастващите тогава женски движения, които говорят за репродуктивни права, за защита от насилие, за промените в климата дори. Тогава идеята за джендър конспирация или някаква такава програма, която иска да подкопае семейните ценности и религиозните ценности, става изключително важна и така се образува това понятие джендър идеология. През годините много бързо се разпространява и вече до 2005 година стига не само Европа, но и Латинска Америка, Азия, редица други държави, като тогава дискурсът е основно покрай по-скоро срещу ЛГБТИ правата, репродуктивните права, сексуалното образование и изследванията на темата джендър. Естествено, хората, които са измислили понятието джендър идеология, се обявяват за нейни врагове. Те представят феминистите и като цяло активистите като някакви заговорници, които използват нали, идеите за толерантност, свобода, нали, справедливост, равенство и така нататък, като някакъв троянски кон, чрез който да добият повече пари, привилегии и сила. Така много лесно базисните човешки права стават една тема за спор, тъй като започват едни обвинения. Вие сте джендър идеолози, т.е. прокарвате идеята за свобода, обаче междувременно искате да разрушите нашия свят и обществото такова, каквото го познаваме. Искате да има секс с кози, хора, които правят неприлични неща по улицата, докъде ще стигне това и така нататък. Така започва едно отричане на човешките права под предлога, че хората са просто загрижени и искат да не се прекалява. Това движение става един много удобен политически инструмент на консервативните политически и религиозни групи. Те така нападат правата на човека, отричат науката за климата, разпространяват антиваксърската пропаганда и като цяло укрепват авторитаризма. През годините са насочвани огромни суми пари за укрепването на това движение. Много е техен дискурс да кажат, неправителствените организации си служат с една камара пари да задействат джендър пропагандата, докато всъщност така прехвърлят много лесно въпроса за тяхното лично финансиране. Откъде идва? Те са движения, които са много добре финансирани, не само от изток, но и от запад, също, нали, както от Русия, така и от Америка. Евангелийски групи пренасочват изключително големи суми пари, именно за подкрепа на тези движения. Тези борци срещу джендър идеологията, те не само виждат тази джендър идеология като някаква заплаха, нали, за някакво дистопично в бъдеще, ами виждат това бъдеще като един край на биологичните различия между мъжете и жените и следователно заличаването им. Те вярват, че джендър идеолозите се борят за една феминизация на обществото, което ще доведе нали, до края на мъжките добродетели, разруха на семействата и края на традиционните християнски ценности. Тази драматизация, която присъства в техния дискурс, естествено служи за много лесен инструмент за манипулация. Това включва нали, формирането на представата за джендър идеология като нещо нали, неясно, многозначно, нещо, което обхваща всичко. И така се създава нали, идеята, че джендъра може да бъде нещо конспиративно.
Но все пак е важно да отбележим, че това не е само религиозно движение. Много хора отричат или по-скоро се мъчат да скрият началото на това движение като религиозно, като се представят, нали, като едни светски хора, които са просто консервативни, които са просто загрижени. И така тези хора служат като един удобен инструмент, в който тази антиджендър идеология изглежда много рационална. Сега като сме разбрали малко повече за джендър идеологията, за антиджендър идеологията, за това какво значи джендър, вече може, нали, така с милост да се сетим за едно време, когато, нали, жените са носили панталони и обществото е било силно и здраво и розово и чудесно. Шегата на страна, надявам се, че в този кратък епизод сте успели да разберете някои нови неща, да се информирате и най-малкото да сложите един въпросителен знак зад нещата, които често се въртят в социалните мрежи. Не забравяйте, че езикът е един мощен инструмент, който наистина ни помага да разберем сложните нюанси на обществото, такова каквото го живеем. И е изключително важно да има понятия като джендър, които ни помага да разберем много по-добре себе си и обществото около нас. Сигурна съм, че има за какво още много да си говорим. Останете с Страстоубийки. Надявам се следващите епизоди са ви също толкова интересни или дори повече. Както казах, аз съм Мани и до скоро. Чао!